Да, изкарахме доста тежък и продължителен лагер. 40 дни не са малко, но смятам, че свършихме доста добра работа. Футболистите разбраха за какво са там и се вложиха максимално. Доволни сме от всички тях. Нямахме никакви забележки към учебно-тренировъчния процес. Смятам, че свършихме доста добра работа. И дано да сме готови за началото на шампионата. Емил Куц, това е спор. Някои футболисти се присъединиха на по-късен етап. Успяха ли на вас да пропуснат? Да, новите момчета, Бърклячът и вратарят Оваренко. Само те се включиха с 4-5 дена закъснение. Мисля, че успяха да наваксат и са в добро състояние двамата. Да, доволни сме от новите попълнения, които успяхме да привлечем. Добри момчета, стараят се в тренировките, доволни сме. Сега за основния състав, знаете, че никой не може да кажеш на 100% да ви това ще е основния състав, който го мислим и който се опитваме да изградим. Има ядро от 15-16 футболисти. Нормално е да играят повече. Та мисля, че сме готови на 100%. С футболистите, които бих започнали първенството. Доста сериозен груп футболисти стават с новите конкуренция да се увеличава. Ще има и някой, който да напусне ЦСКА? Не, това са футболистите, които ще започнат първенството. Не мисля, че е толкова голяма групата. 24 полеви футболисти и 3 вратари. Смятам, че напълно нормална група. Знаете, че има контузии, доста наказания, повече картони ни дават на нас. Затова, че аз мисля, че всички, които са в ЦСКА, ще помогнат и за мачовете до май месец. Емил Кът. Кога е на контролите допускате доста попадения и към двамата? Пояснява ли това особи факт, че наближават официалните мачове? Нормално е да допускаме голови. Лошо е по принцип. Знаете, че в първенството допуснахме най-малко голови от всички. През тия контроли, които изиграхме, пробвахме различни варианти в защита. Всички играха. Долу-горе еднакво игрово време натрупаха всички защитници. Нормално е да допускат грешки. Търгана, сега да говорихме за 40-дневния лагер, как подадохте? Може би на българска земя ще даме. Да, да сте разтели още няколко футболисти. Да, имахме желание да привлечем ляв защитник и централен нападател, ние не го крием и продължаваме да търсим, но знаете, че в този период трудно се намират добри, качествени футболисти, свободни трансфери, доста трудно. Ако излезе нещо, бихме го привлекли, но едва ли ще успеем. Пак им докато. Кога на подготвителния лагер се появиха някои негативни информации, повлияха ли някаква степен те на вас и на футболистите? Лично ние не сме забелязани. Момчета се стараха през цялото време. Учебно-тренировъчния процес протичаше добре. Не вярвам да оказва някакво влияние. Поне ние не сме го усетили. Аз от страна на футболистите мога да потвърда думите, че абсолютно на никого не е повлияло. Петър Иванов, БНТ. В продължение на въпроса на колегата, спокойна ли беше като цяло установката? Говориш ли се много за пари, каквито информации достигнат в България на лагер? Мога да заявя категорично, че всичко беше спокойно. Очудващо спокойно. Защото, пак казвам, нормално е, когато лагерът е по-дълъг, нали, да има повече нервички, но всичко мина добре. Всичко мина добре. Пак казвам, ползотворна работа, дано да сме готови. Няколко юноши взеха участие в мачовете, Петър там получи най-много игрови минути. Ще бъде ли част от първи отбор или ще играе за добро отново? Пепи Витанов, да, игра доста от контролите. Всичко зависи от него.
когато има възможност, когато имаме нужда от него, ще бъде привлечен в първи отбор за отделни срещи. Но по принцип ще играе в дублиращия отбор. Виктор. Масио Фортеш беше изпробвал много различни после, на който замрява да го използвате през пролета. И няколко думи за силното представяне на Мани Жоки. Да кажете, какво представя? Да, Фортеш, имахме някои идеи след неговото приличане. Пробвахме го на различни постове. Това е хубавото, че може да играе на няколко позиции, което ни дава вариативност. Където има нужда, там ще го ползваме. Жулаким не може да ни радва, направи силна подготовка, вкарва голове, дано да успее да замести по най-добрия начин Буш. Нормално е да ни липсва Сержио Буш, най-добрият наш футболист през сесента. 10 гола, 5 асистенции, няма какво да говорим. Нормално е да не липсва. Но Жулаким и новото попълнение Николич, надявам се да направят добра конкуренция и да се представят по най-добрия начин през пролетта.